Здравейте, колеги, добре дошли. Старши треньор на Левски Николай Костов е пред вас преди утрешното домакинство на Крумовград от поредния кръг в Първа лига. Заповядайте за въпросите. Дари Кали. Господин Костов, така доста хубави думи за Крумовград се чуват в последните седмици, както бе подобен сезона. Как и да бъде ги разучите и не си ли така, че се толкова повага в пасен съперник, както се смята? Трудно отбор за побеждаване на Крумовград. Те го доказвате с игрите си и с резултатите си. Анализите са направени. Играчите имат време да обмислят нещата. Готови сме. Имаме идея как да играем утре, да се противопоставим против Крумовград. Надявам се с публиката, която няма съмнение, че ще подкрепя отбора, тъй като в последно време генерира много добра енергия, която дава добра възможност на играчите да дават всичко от себе си. Така се и случва. И се надявам утре да победим отбора на Крумовград. Други въпроси, колеги? Много Дарик. Ами, как тръгне отбора в сериста между днешния ден и Бобо срещу Кева? Как говорили сте от състоянието на футболистите ви? Има ли опасност да има някакво благозамайване или са си трябва да стъпи на земята? По този въпрос мога да кажа, че ние си върнахме работната среда е много добра. Играчите тренират много съзнателно, отговорни са. Имаме добър колектив, възвърнахме се тая колективна енергия, която имахме и преди, нали, с изключение на последните два месеца от първия етап от шампионата. Мисля, че сме добре психологически в момента, така че по този въпрос как се готвим, тренировките са изцяло насочени, бяха насочени изцяло към подготовката срещу Крумовград. Имаше достатъчно концентрация и внимание от всички футболисти, така че сме доволни. Други въпроси, колеги? Нова телевизия. Господин Костов, здрави са всички футболисти и какво е положението с най-новото попълнение в футбола? Ще бъде ли спорта и ще може ли да очакваме? Не сме здрави всички, тъй като Илиан даже вече е направена операцията и току-що ми казаха, че операцията е успешна. А Евертън Бала е вече картикиран и най-вероятно ще вземе участие в този матч. Дали как? Казвате за това, че се е върнал колектива. Разбирам думите ви, как се случи това? Как успяхте да го постигнете, тъй като очевидно имаше някакъв момент, в който не беше така добро спрямо в футбола. То зависи от резултата, но все пак. От само себе си. Това се случва от само себе си. То започна още в периода, когато започна подготвителния период. Тъй като имахме и нови попълнения в състава, имахме много добри условия, ние го говорихме това нещо, да се подготвим на много добри условия, бяхме концентрирани върху работа, имахме по-добра възможност да се подготвим, тъй като периодът беше достатъчно голям, за да обмислим нещата, да тренираме над детайлите на философията, която изповядва отбора. И колектива просто се сплоти около резултатите, естествено, и около самата, както казах, самата тренировка, самата работа, самата работна среда. Тя се промени. И съответно от средата, работната се променя и настроението на играчите. Други въпроси, колеги? Гонг Беге. Господин Косов, тъй като все още може да се приличат свободни игрети, ще търсите и за местните играчите? Не. Вече е късно да търсим, има още два месеца, нямаме време да в момента даже да се занимаваме с тези неща, тъй като си изцяло сме концентрирани върху игрите, които предстоят. И допълнителен въпрос, ще отвори възможност това за някакъв футболист, добираш да отбор на времето през Сонбаче, какво да пише повече? Вратите за играчите от дублиращия отбор са винаги отворени за нас. Наблюдаваме много добре всички наши млади футболисти и когато са в добро състояние, винаги им даваме възможност да ги покажем даже пред вас, нали, в публиката наша. Благодаря ви, колеги, приятна вечер.